Какво имаме предвид, когато казваме замърсяване? Какви са въглеродните емисии и квоти и има ли опции за тежки схеми? Какво мислят за промените в климата хората от Тувало, чиято държава потъва? Днес говорим с професор Стоян Ставро и Венцислава Кожухарова за това дали наистина замърсителят плаща и серия други сходни теми. Приятно гледане! Стояне, как си в този ден на избор? По време на местните избори, идвайки от Пловдив, споделяйки мъдрост на поредния семинар. Бре, ти пък много издаря за мен. Аз съм по-прикрит човек, не мога да разказвам толкова неща. Час и половина се воза с теб. Знаеш колко рядко имам опцията, час и половина си говорим само глупости. Всъщност много често си говорим глупости. Възбуден съм от една книга, която прочетах, така че изборите са ми на заден план. Не знам, виждам, че ти слушаш през цялото време това радио, какво се случва в изборния ден и колко са процентите активност, но всичко аз знам далеч от това. Всичко знам. Там селата, в които имало само един човек Сладкодумие. И все пак Сладкодумие, да кажа, че има кмет, между другото на село Сладкодумие, той един чичо излезе, каза аз мисля тук даже, то няма други хора, само аз живея тук, ама ще има кмет. Е, да, ама ние решихме да си прекръстим Воксних или на Соленословие, да кажа, защото Сладкодумие е много хубава дума, но трябва да е апгрейдне макс. Така да. Че да, е такива приказки. Да. Ние така имаме навика в момента, в който започваме нашия подкаст, нали, да е с максимално случайни истории и съответно изобщо да не представяме нашия гост. Така че, Вени, благодаря, че се присъединяваш към нас. Ние сега ще се опитаме лека по лека да дадем старт всъщност на съществената тема, а именно ще се опитаме да си говорим не за замърсяване. Така че Стояне, по една такава стара родопска традиция, искаш ли да поставиш границите на нашия разговор? Ами, така както винаги съм ти отговарял, нали, някой път експлицитно, друг път имплицитно, искам, не искам, трябва, така че ще поставя някакви граници. Ами, за мен, според така начина, по който виждам един подобен разговор, е добре да изясним понятието замърсяване. Защото замърсяването е свързано, да речем, видимата му част с отпадъците, които някакъв начин дразнат нашето зрение. Виждаме някакви хвърли неща, които не са на мястото си и ние виждаме, че тук има замърсяване някакво. Така че отпадъците са първосигналното разбиране за замърсяване. Място, в което има отпадъци. Нещата не са на реда си. Ако ги сложим в коша за буклук, един вид, като че ли няма отпадъци, което не е точно така. Но замърсяването е много по-широко понятие. Оказва се, че може да замърсим средата по начин, който е невидим. Айде да речем, той може да не се вижда, може да се усеща като миризма, да се усеща като начин на дишане, т.е. да е прахова средата. Замърсяването в такъв случай става малко, дематериализира се леко, бих казал. Като тази тенденция се интензифицира с развитието на понятието за замърсяване и даже се дереализира понятието за замърсяване, според мен, каквото е замърсяването с въглероден двуокис, за което ние ще говорим основно днес. Като аз ще използвам българската дума, че няколко пъти ми бяха казали, абе, какво е това въглероден диоксид? Не е ли въглероден двуокис? Приятел Делян Недев, да го спомена. Така че ще се опитвам да говоря с двуокис, нали? За мен наистина замърсяването е, как да кажа, въпрос на ред, т.е. въпрос на интерпретация. Да кажем, че растенията замърсяват средата с кислород, нали? При условие, че те изпражнения тяхни, ние ги дишаме и благодарение на това сме живи. Изглежда странно. Но от гледна точка на растенията, другите, най-вероятно тези растения произвеждат кислород, замърсяват наистина средата. Или де да знам, може би не е така. Т.е. въпрос на така първоначален ред, който сме установили и който искаме да поддържаме с някаква еднородност, сигурно, някакво процентно съотношение на газовете, да речем, в атмосферата, ние можем да кажем след това на база на тази основа, нали, кога имаме замърсяване. Особено при въглеродния двуокис. Нали, за мен това е на критично място, където понятието за замърсяване се проблематизира сериозно. Защото при отпадъците, нали, може да кажем, особено при вредните отпадъци, Базелската конвенция, нали, там е ясно. Те ни вредят. Те са опасни, кога ги ядрено, нали, отпадък. Това не го ясно, яш, че, не го яш, да, отпадък. Или пък развален. Там е ясно. Развален ядрен отпадък. Да. Да. Въглеродният двуокис май не е отпадък сам по себе си. Над определено количество става такъв. Ние го регулираме, може ли да го направим това нещо наистина замърсяване и как го правим, как превръщаме определен процент въглероден двуокис в атмосферата в замърсяване. Това е според мен критичен въпрос някакси. Вени, какви имаш размисли и страсти по нашата първоначална рамка?
Ти някак си много така общо тръгна към, към всичкото това замърсяване. Аз пък някак си практически работя по-скоро с въглеродния двуокис. Аз съм свикна да му казвам диоксид. Нали? Така че да. Ще се опитам и аз, ама не гарантирам. Аз ще покриеш чуждици, не се притеснявай. Don't worry. Да. Ще се опитам и аз да не ги използвам, ама не съм, много, не съм много добра и аз това. Но аз се занимавам основно с емисиите, които и замърсяването, което е свързано с парникови газове, тези, които допринасят към това да, към затоплящия ефект на атмосферата. И съответно глобалното затопляне и което предизвиква някакви промени в климата. Тоест, най-вече се занимавам с въглероден диоксид и до някаква степен с метан. Но това, тъй като е нещо, което е много по-малко регулирано, в момента те първа изобщо се приема метанов регламент на ниво Европейски съюз, основната концентрация е за мен въглероден диоксид и най-често свързано с енергетика, въглища, газ и най-големия замърсител, нали, там въглищата. А защо е замърсяване това? Тя, между другото, веднага вече скочи в нейната ниша, забеляза, беше това директно в конкретиката. Като си разбира практикуваш се. Някъде, винаги гледаш там малко по-на... Тук искам само преди да го адресираме това. В смисъл, един нюанс, който нали, е очеизваден. Нали, в крайна сметка, ние антропоцентрично гледаме на цялото нещо. Нали, в смисъл, концентрацията на всякакви различни неща са важни, само защото са важни за нас. Нали, това, което даде като пример, нали, ако погледнеш от гледна точка нали, на растенията или примерно на животни и така нататък, то няма никакво значение. Важното е как го гледаме за нас. И оттам нататък, вече тия концентрации, според мен, което мисля, че идва някаква разлика спрямо това, което ти каза, нали, прямо за вредни отпадъци, нали, прямо, ето, радиоактивни отпадъци, нали, те са вредни. Да, не, ама пак според мен е свързано с концентрация и контекстуално. Сега, примерно, като погледнеш това, което направиха последните там няколко месеца покрай Фукушима, те имаха нали, вода, която се използва за охлаждане на ядрения реактор, която на партити започват да изпускат в залива. Нали, където принципно то си е нали, международни води. Практически нали, по някое време това се стига в екосистема и така нататък. Сега, добра идея ли е това принципно да се прави? Най-вероятно не. Полезно ли е там за тия, ако си риба е там точно място, където се изпускат нали, тия води? Най-вероятно няма ти е супер. Но в контекста на това, което е направила прямо ядрената комисия, нали, така че да остойности каква би била вредата, ако се направи, каква би била вредата, ако не се направи, съответно какъв ефект може да се очаква след някакво време и така нататък, по-скоро показва, че това е в крайна сметка окей. Въпреки, по-малкото че... зло имаш. Има го и момента на имаш ли избор. Нали, в смисъл, имаш ли избор дали да замърсиш или да не в случая, когато вече си тръгна, нали, като вече имаш ядрена енергетика, всъщност има ли друг вариант за този отпадък? Това е също... Така е, да, но тук според мен хубаво се оказва, че в момента, в който си казал нали, ядрени отпадъци са лошо, нали, то по този начин, нали, по всяка логика, ти си затваряш изцяло вратата, дали можеш да боравиш с тия неща или не. Дали имаш само един начин, по който да боравиш. Очевидно не е така, явно сме гъвкави. Явно има въпрос на някаква... на някаква концентрация и на някакъв метод, по който ние се освобождаваме в тях, дори и в дивото. Тоест, изглежда, че сме малко по-свободни, отколкото изглежда за някои посоки. Дори нещата, които са най-крайни. На мен това ми, може би, е най-интересното. Не за нюанса, който е между това, което принцип ние възприемаме като ужасно вредно и започваме от има лека полека надолу нещата, които принцип даже не са вредни, като въглеродния диоксид, нали, изведнъж, че в конкретна концентрация той направо ни щупва главите. И е това искам да изследваме, може би, в разговор лека полека. Това, което за мен също така е интересно е доколко замърсяването започва да те интересува, нали, само в степента, в която ти лично си засегнат. Например, аз живея в квартал Хаджи Димитър, където има доста лош въздух от къщи, нали, най-вече от сградите, от горенето на неща в и около тях. И коли реално мен това ме засяга пряко. Тоест замърсяването за мен се превръща в много, много личен проблем по начина, по който да се върна пак. Нали, ако живееш в Гълъбово, това е много по-голям проблем за теб, отколкото ако живееш в Елин Пелин, до някаква степен замърсяването от един тец. Така че за мен това също е много интересен момент, на кого му пука. Кой има залога в цялото нещо. Да, и докъде се интересуваме само когато по някакъв начин това лично ни засяга.
Да, тая гъвкавост, крайна сметка, трябва да дойде от някъде. В смисъл, дали някой също е окей с това нещо. Но когато говорим за нещо по-глобално, нали, като нали, климатични промени, нали, то изглежда, че всички сме, хубавата българска дума, стейкхолдери в цялото това нещо. И в момента, в който всички сме стейкхолдери и няма пряко засегнати толкова, че извадно, освен имаше прямо някакви острови, които са някъде в Пацифика, където не ще ли да изчезнат и така. Да. Тувало, да, точно така. Той вече почти е потънал. Да, ами звучи доста кофти за тия хора. Mm-hmm. Изглежда, че ако те са 0,000 еди колко си процент от населението и само те в момента пряко страдат от това нещо, по начин, по който не мога да осмисля, че наистина страдат от това нещо, ма имаме проблем. Нали, смисъл, останалите, ако не можем да го изпитаме директно или не можем да атрибютнем... Ама ние вече го изпитваме. Смисъл, много по-малка степен, отколкото това, разбира се. Там е много по-директно някакси. Да, но аз миналата година бях в Гватемала точно на едно такова пътуване, свързано с климатична адаптация, кой трябва да плаща, какви са ефектите там. Нали, беше свързано изобщо с един фонд, който сега ще те първа ще... Той е създаден, но е празен за загуби и щети. Loss and Damage Fund се казва. Mm-hmm. Европейски ли? Не, той е международен. Mm-hmm. Значи той за първи път започва да се говори за него преди няколко години в рамките на КОП, конференция на партиите на ООН, свързана с промените в климата. И всъщност по време на COP26 в Глазго, това е 2021 година, се решава, окей, ние ще имаме, ние, глобалния север, като най-богатите държави, но също така и най-замърсяващите, защото имаме най-много емисии от, както от индустрията, така и нали, свързани с сгради, транспорт и така нататък. И ние имаме отговорност към глобалния юг, където хората замърсяват много по-малко, обаче усещат много повече ефектите от промените в климата. Uh-huh. И всъщност този фонд се създава тогава и много-много държави в... Мисля, че са над 100 държави казват, ние поемаме ангажимента да празен, плащаме. Каза. Така. Ние поемаме ангажимента, защото се изчислява, че трябват 100 милиарда долара на година, за да могат да се по някакъв начин да се подпомогнат държавите от глобалния юг да се адаптират. И това се приема, че това е ангажимент на глобалния север да пълни този фонд. Обаче те не могат да се разберат как да го напълнят, откъде да го напълнят, как да се регламентира цялото това нещо. Кой ще ни даде пари ли? Да, кой ще ни даде пари? Как, не, по-скоро как ние да дадем пари? Как ще даваме? И всъщност миналата година пак продължиха тия разговори и точно за този фонд беше ключово нещо на КОП. Тази година пак ще бъде и всъщност точно тук идва и тази идея за замърсителя плаща. И за това, че трябва да се облагат най-замърсяващите държави, индустрии, компании и така нататък. И чрез някакъв вид, че те по някакъв начин трябва финансово да обещатят глобалния юг за промените, които те причиняват. Добре, но смисъл, това не е ли, не ли отново аз като гнусен капиталист, това не е ли супер патерналистично към този глобален юг? Нали, те, има там едни на юг, на тях има много кофти, нямат пари. Сега ще ми измислиме някакъв фонд, нали, ще вкараме там някакви пари, да се чувстват малко по-добре. В крайна сметка, начинът, по който се излиза от някаква форма на обективна бедност или съответно на индустриален нерастеж, нали, е като има повече индустрия. И съответно, един от начините, по които те могат да наваксат, е именно като те имат N на брой индустрии, които са тежко замърсяващи по същия начин, по който ние сме ги имали през последните 100 и кусор години. Съответно, те изсипат едни тонове, милиарди тонове в атмосферата, така че да си наваксат икономически посредством достъп до нали, фосилни горива и така нататък и съответно те да не бъдат таксувани. Не е ли това начина? Тук ти говориш по-скоро като нали, това е, окей, може би е економическия... Танто за танто. Не е ли нали, честното нещо? Економическия поглед, само че тук вече навлизаме в това колко време имаме, доколко можем да продължаваме да замърсяваме. Okay. И в момент, в който... тенденцията е, че емисиите трябва да намаляват. Uh-huh. Това да изсипеш всъщност целия буклук от глобалния север на глобалния юг, което ние така или иначе се опитваме да направим. Всъщност ние, това не е нещо, което ти сега го предлагаш. Всъщност го има до голяма степен Европа и глобалния север. Като цяло си разчистват задния двор, изсипвайки проблемите си
Може би не с енергопроизводство все още толкова много, но с отпадъци със сигурност. С отпадъци, да. До някаква степен минната индустрия. Да. Реално всички тези възобновяеми енергийни източници и така нататък. Как те могат да се произведат. Mm-hmm. И по някакъв начин севера продължава да експлоатира юга. Mm-hmm. Ключовото е, че приходите като цяло от това нещо не отиват много всъщност. И сега там. В този фонд няма никакви пари все още. Значи, доколкото си спомням, миналата година, в края на миналата година, Дания беше първата държава, която каза, окей, ние ще платим. Ага. Само, че за момента не съм сигурна дали това вече това е реалност, да. Но те бяха първата държава, която реално пое ангажимент. Но за не е това. Ясно какви суми и на какво основание. 100 милиона долара. И как го избраха това? Просто хубаво кръгло число. Тоест няма някакво разпределение за справедливо участие на тези страни от севера, защото той звучи някакси като някакъв това е абсурден консолидиран субект. Той не е така. Севера е доста сложен, този глобален север. Mm-hmm. Не? И както и юга. Да. Тикомито, не е една държава, именно, Африка. Да. И как се разпределят помежду си отговорността? То точно това е проблема, че всъщност този, те казват на тази конференция, ние създаваме този фонд, но въпросът е, че в целият този процес не се изяснява той как ще работи на практика. И си остава една такава утопична мечта, която според мен лично тя е доста, това нещо е доста необходимо. Защото аз наистина видях от първа ръка какво означава промени в климата, които там хората много по-добре, между другото, от нас разбират какви са проблемите. Какво е климатична криза и така нататък. Въобще не си правят илюзии, че това нещо просто случайно се е случило. Това да няма дъждовен сезон или пък да има твърде много дъжд и да има наводнения. Нали? Те много добре знаят откъде идва цялото това нещо. Да, мен това много ме изненада в интерес на истината. А как си го обясняваш прямо това? Това малко е off topic, да има смисъл. Защо според тебе, нали, те имат такъв правилен, прямо от това гледна точка, модел за света? Защото когато нещо го изпитваш на практика на гърба си, е много по-лесно да повярваш, че се случва. Да. Това е което, мисля, че засегнахме и преди малко, че нали, ние още не го изпитваме по този начин. Тук, макар че все пак е 29 октомври или там. Да, 29 октомври ходим по фланелки. Нали? В смисъл, това са много ни харесва, обаче. Да. Не, аз питам от гледна точка на това, че нали, винаги има положителния прочит, който аз много бих искал да е положителния прочит, който е вследствие на нали, обективна опитност, вследствие на качествено образование и съответно вследствие на някакво осъзнаване на социално ниво. Нали, но по същия начин, примерно ако имаше наратива, че глобалния юг страда вследствие на ционистки заговор, съответно да саботират времето в цяла Африка. И съответно това беше много работещ наратив. Дали нямаше да вярват това? Аз мятам, че ако навлезем в конспиративните теории, много хора вярват в много неща. Mm-hmm. И това не винаги е свързано с това, доколко си образован. Съгласен в никакъв случай. Дали това е ефекта? Нали? Не съм съвсем сигурна, тъй като за мен не става въпрос само до това някой да отива и да им казва знаете ли какво вие? Всъщност това, което го виждате, това не е случайно. Това са промени в климата. Да, но всъщност включително има инициативи, които идват от местни общности. Примерно има едно високо планинско село там, в един от най-бедните региони в Гватемала, в което младежите там, понеже те са имат си младежка общност, общност на възрастните жени, нали, които са майките са едно на общността, и останалите. Те принципно основният поминък е земеделие, индивидуално, нали, те са си, всичките са си земеделци, малки, дребни земеделци и произвеждат царевица най-често, но всъщност в един момент има едно осъзнаване, че всъщност те не могат, земеделските им култури страдат, защото няма достатъчно вода и младежката група се наема с това да се свърже с местно НПО, и да им поиска материали реално за мерене на влажността на въздуха, дъждовния сезон и така нататък. Те всъщност мерят в рамките вече трета година и виждат как намалява
водата и започват да правят някакви връзки, свързани с това, че понеже много използват, понеже са отсекли всички дървета около себе си заради, за да ги използват за огън и всъщност има засушаване и така нататък и така нататък и всъщност започва един процес на причинно-следствени връзки. Окей, при нас намалява водата, трябва да залесяваме, за да има такъв, със сигурност има, нали, образователния фактор, те търсят материали. Но това, което мен ме впечатли, че процесът беше доста практически и си е дошъл от тях. Да, между другото, бихме могли да наречем този опит за прехвърляне на последиците върху юга под формата на ограничения, но субсидиране, разбира се. Ние сега изчерпахме квотата на въглеродния двуокис. Замете малко не пари. Може, да, поне замете от този фонд да се адаптирате. Нали, със сигурност 100 до 1000 милиона 100 милиона? 100 милиарда. Милиарда. На година. На година, да. Ще им помогнат за адаптация, но във всички случаи говорим за някакво обезщетение. Тоест, нали, точно този принцип, замърсителят, който вече е замърсил, плаща нещо. Да се откупи някаква индулгенция климатична. В тази индулгенция обаче има елемент на климатична колониализация. Нали? Защото Европа, ако има някакъв грях, който няма да й бъде простен, за съжаление, като ще имаме страшно много хубави неща, които е дала, но единствен грях, който няма да й бъде простен, това е колониализма. Нали? Това се вижда и в Африка, и в Близкия изток, и навсякъде, където има хейт, така да се каже, или омраза, има дълбока омраза към Европа, тя е свързана с това, че тези хора идват с много добри намерения, а най-накрая се тръгват със всичко ценно. Нали? И го носят на едни кораби на някъде. Е, макар че колониализма не е тръгнал с добри намерения. Еми, да ги просветат, да им дадат религия, да им не покажат мисля, Бог. Чакай. Да, рема, има го. Както ти ваш там, сега ще покажа истината, ще покажа прогреса, ще покажа как се случват нещата. Това е просто малко първите софт пауър малко след това. Да. След първите кораби е било това. Да, в началото са били грозни картинки, но имало е идеология. Това не е било чиста война. Нали, все пак, като отишли в Америките, са купували там, са давали нещо, взимали са златото за някакви шикалки или нещо друго. Тоест имало е елемент на умайване, на прикот, имало е и, нали, кютек, ама имало е и сокроце с облаго. Така че Европа плюс това след това се е издигнала на един пиедестал много висок, такъв ценностен, който в момента изповядва и това изглежда странно. Нали? Оня пияница, дето мирише страшно гадно и така, който намери Зей и си тръгна с него. Сега изведнъж на негово място седи един едва ли не богопомазан, нали, с ореол около главата си, който ни обяснява за някакви високи ценности, как да спасим света. Нали, от кого? От тях самите също. Тоест има едно такова лицемерие, противоречие, дволичие, което по-скоро е противоречие. Всеки има такова противоречие. Аз не смятам, че това някой го няма. Но при Европа, тъй като тя наистина е изпреварила времето, основно през наука и технологии, някакси отиването и на юг е всъщност и връщане назад в миналото. А в миналото тя не е била добър герой. И всякакъв такъв опит, нали, който ти наричаш патерналистичен, крие в себе си елемент на нов колониализъм. Дай сега тук да си направим всичките стъкла, там, нали, да събираме слънце, само ни трябва едно да направим някакси да ги проведем, нали, под океана или там под морето, да ни донесат, макар че ще се загуби енергията, но да си вземем слънцето от Сахара и да захраним цяла Европа. Нали, с това. Пак отново дърпаме някакъв ресурс, който в случая е слънцето, да речем, или нещо друго, да си изнесем там някакви фабрики, депа за отпадъци. Да, да купаем литий прямо в Бразилия. Да, аутсорсваме всичко мръсно и така, па ние сме чисти на пиедестал. И това много дразни според мен е юга. По някакъв начин. Аз виждам го по-скоро през такива откъслични адхок, нали, впечатления. Но ми се струва, че това е легитимно обвинение. Защото, но ние нямаме друг шанс, нямаме друг подход. Какъв е друг? Да се откажем. Ай, откажи се. Нали, Европа няма да се откаже. Тя ще направи втора, трета, четвърта световна война, нали, но няма да се откаже от стандарта си. Това е. Не може да го измислим. Според мен. Нали, тя ще се сблъска, ще сложи едни големи, нали, Берлинската стена, няма да е в Берлин, нали, тя ще е по-надолу сигурно, в Истанбул някъде, ще има една стена, която ще се трепат там всички, които искат да минат, нали, както са трепали, като са искали да минат от запад, нали, защото тогава бил локалния запад на Берлин и локалния изток. Сега имаме глобален юг и глобален, което веднага означава, че някъде там по средата имаме стена, тя още може да не е построена.
но тя в един момент ще бъде атакувана и тя ще трябва да бъде укрепена. Ще почна да се говорят, знаете, популистите, какво се случва в Европа, за това как идват ини хора, нали, и ще променят нашата култура, ще ни отнемат ценностите, бъдещето и прочее, защото тези бежанци трябва да бъдат, те даже не са бежанци, те са имигранти, климатични, всякакви други, бе лоши хора, трябва да бъдат спряни. Нали, ако може, изобщо да не тръгват на място да бъдат. Нали, и това става с финансиране. Нали. Тоест има го това нещо. Стоят си там, ще има пари. Значи, ние се страхуваме от цялата тази динамика, която ще се случи със сигурност, нали, време на климатичните размести. И другото, което според мен е да добавя, че ние имаме технологии, които ни помагат да притъпим, така да се каже, ефекта от климатичните промени. Нали, ако аз имам климатик през лятото и не излизам кой знае колко, или от климатика в колата, от климатика в къщата, няма да го усетя. Ако нямам обаче цял ден трябва да издържа една 10-дневна гореща вълна, тогава нещата стават много по-очевидни. Но ние имаме технологии, които ни помагат, нали, реално да се крием в бункери, така, да направим целия град едва на бункер, целия си живот бункер. Технологиите не просто фасилитират, митигират и всякакви други чуждици, те просто ни приспиват и те заблуждават, че всъщност няма проблем. Всичко е наред. Това е адаптацията. До някаква степен. Нали, да. Тази климатична адаптация, обаче има някакви моменти, дори в Европа, в които виждаме, че всъщност това не работи достатъчно добре. Аз съм живяла в Великобритания и всъщност там имаше много големи проблеми с крайбрежните грачета и това, че те са много висок риск да бъдат пометени. На някои места се е случвало. Първите няколко реда къщи да се наводняват. Около Кормол имаше някакво много сериозно събитие, да. Последната седмица и нещо. Имаше някакъв ураган, който ти минаваше. На този, нали, около Кормол, след това и към Дания, мисля, че беше стигнал. Аз случая, който знам, е от Уелс. За едно село, което реално, т.е. то не е село, то е град, малко граче, което в момента има там голям проблем с това, че се опитват да изселят всички хора, но не знаят какво да направят с тях. А причината, поради която трябва да ги изселят, е, че всъщност това граче е заплашено от наводнение, от това, че ще изчезне. От морето или океана е там? От морето. От морето. Еми, то всичко, да, му викат, всичко му викат море около острова. Да. Там. Тоест не се опитват по някакъв начин чрез помпи, нали, холандски опит да го запазят. Смятат на място, че не може. Просто не може. На този преместват етап, го. На този етап, да, искат да преместят селото, но хората по някакъв начин са в правото си да кажат, но чакайте малко, ние цял живот, нали, да, градим е тук. Да. Вие ни казахте да направим 150 000 неща, за да укрепим примерно дома си, застраховаме го на някакви много сериозни цени и всъщност... Това темата за застраховането, между другото, даже доста широка, доста интересна, защото, нали, по някое време премиум за застраховане почва да става абсурден, тъй като особено в UK е много щупено, защото там пазарният механизъм, както и да е. Всъщност, да се върнем към основната ни тема, която, нали, успяхме успешно да се метнем към глобалния юг, нали, там замърсители плащат и така нататък. Северът плаща. Така. Означава, нали, замърсителя плаща, означава севера плаща. Но, да. Но причината, поради която, нали, стигнахме до това нещо, нали, ние малко се отбихме от основната тема, която, нали, в първите 3 минути успяхме, нали, така да я нацелиме, нали, покрай съответния въглероден двуокис. Нали, смисъл, аз съвсем нарочно, нали, в началото се опитах това да го поставя на едно равнище, знаеш, с ядрени отпадъци. Защото, нали, и едното и друго е някаква форма на замърсяване. Ма наистина какви са разликите? В смисъл, как знаем, че за това нещо е, примерно, тук имаме две кофи с въглероден двуокис, нали, защо, примерно, те нямат значение, обаче има значение, ако дойдат две кофи отгоре от теца. Нали, в смисъл, какви са... Какъв ни е начин на изобщо на остойностяване на вреда следствие на въглероден двуокис? Ама и защо замърсяване? Защо е замърсяване това? Това е въпрос, който аз зададах, нали, тип, тръгна на другаде. Защо въглеродният двуокис замърсява? Точно заради тези концентрации на въглероден диоксид в атмосферата, които водят до този затоплящ ефект. Това означава, че като се премина някакъв трешхолд на въглеродния двуокис в атмосферата, той има много по-голям затоплящ потенциал и влияе много повече. Но става ли по-мръсно?
Ами, то става всъщност по-мръсно от други неща, всъщност като се замислиш за тецовете. Нали, става ли по-мръсно от към, виждаме ли черно по земята, това не е от въглеродния диоксид. Mm-hmm. Това е от други неща, които изхвърлят теца. Това е и до някаква степен, затова много се говори за тецове, за въглешни тецове, но не се говори особено много за газови централи. Защото, окей, да, газовите централи са емитират по-малко в сравнение с теца, но те също имат много високи концентрации, изхвърлят високи концентрации на метан и на въглероден диоксид в атмосферата. Пълно, как се поставят спрямо тец? Нали, смисъл... Наполовина. Наполовина, да. Значи отделя се повече метан, отколкото въглероден диоксид. Но това е в пъти затоплящ. Проблема с метана е, че да, те се изхвърлят реално. Като го сравниш с въглеродния диоксид, то се изхвърля по-малко количество, но затоплящия потенциал на метана е по-голям и действа по-дълго време. Тоест нетиращия ефект е по-скоро на половина или съответно количеството въглероден диоксид? Въглероден диоксид, да. Реално казва се, това което се казва, замърсяването от газова централа е на половина. Ага, от въглищен тец. Нет ефекта на кариера. Да. Крайния ефект. Само, че това, което пропускаме, е, че всъщност, когато, примерно, ако на място на един тец изградиш 5 централи газови, това всъщност вече тук се губи, нали, всъщност означава, че ти колкото повече строиш, ти замърсяваш повече. В някакъв момент, ако се поставим едно към едно, да, наполовина е. Тоест, ако примерно заменим всичките въглешни централи с такива на газ, директно, смисъл едно към едно, т.е. нет ефекта по-скоро ще ни е положителен. А достатъчен не би бил? Не, това не би било. Не би било достатъчно. Освен това, газа е, то е... Счита се, че това всъщност реално е нещо, което е преходно. Няма да използваме много време, защото по начина, по който сега вече става твърде скъпо да гориш въглища, защото точно заради въглеродните квоти и това, че е скъпо да използваш въглища, защото те замърсяват, след 10 години ще сме в същата тази ситуация, само че с газ. И разликата между газа и въглищата, нали, в случая, чисто от към, ако ще нашето мнение или, нали, човешкото мнение е, че ти, реално на въглищния тец ти можеш да видиш пушека. Той по някакъв начин ти влияе на някакво емоционално ниво. Когато живееш близо тец и виждаш, като видиш снимка на брикел как пуши, това ти влияе по някакъв начин емоционално. От гледна точка на газовите централи, те изглеждат много чисти, много хубави, такива ни прилежни. Да, защото не замърсяват. Не толкова. Тук това е ключовото. В смисъл, те изхвърлят въглероден диоксид във въздуха и метан, но те не замърсяват видимо. Аз това искам да отбележа, че според мен тая думичка е много погрешно използвана, защото замърсяването и мръсното няма нищо общо с затоплянето. И през цялото време, нали, този пренос, който се случва почти автоматично, нали, според мен има много така големи проблеми, защото наистина ние не можем да замърсяваме, като вкарваме въглероден диоксид. Това е нормално. Аз живея може в момента. Да, аз в момента изкарвам въглероден диоксид. Това освобождавам се от него, да, но аз не замърсявам. Замърсявам, примерно, ако си фърля нещо, което, нали, по някакъв начин нарушава реда, който е установен около мене и уврежда някой друг. Нали? Но става мръсно. Понятието мръсно, да кажем, че е мръсна атмосферата, защото има повече въглероден диоксид, значи, когато се върне малко повече от замърсяване от глагола към прилагателното мръсно, виждаме, че не е адекватно. Аз това попитах въпроса: какво му е мръсното на въглеродния диоксид? Няма нищо мръсно, просто той има затоплящ ефект. Ако ние бяхме в ледникова епоха, най-вероятно щяхме да се чудим как да освободим повече въглероден двуокис, нали, за да затоплим планетата си. Обаче ние в момент сме в друга ситуация, ние трябва климатика да го бутнем надолу, защото става по-горещо, отколкото е нужно. Тоест, това е регулация през топлинния ефект на нещо, което изхвърляме в атмосферата, което е абсолютното глобално, публично. Аз тук няма да говоря за глобални север и юг толкова, колкото за глобалната публичност на този ресурс, какъвто е атмосферата и някакви концентрации на газове в него. Тоест, аз трябва да управлявам едно съотношение на газове и аз не замърсявам.
аз влияя върху този баланс на газовете, като изпускам, бих казал, изхвърлям, пак е малко към замърсяване отива, но изпускам в атмосферата, освобождавам в атмосферата някакви количества от газ, който влияе върху топлинния ефект, който атмосферата оказва върху Земята, и това пък влияе върху живота на Земята и върху нашата цивилизация, човешката, ако изобщо тя е една. Така че от тази гледна точка за мен замърсяването е просто не е добра думичка. Не случайно, нали, Европа, която дава квоти и повече, тя даже не, макар и да говори за замърсяване, говори по-скоро за пазарене. Значи аз това решение, което разделя на квоти, нали, и след това ги разпределя, казва, може да изпуснем във въздуха 100 единици, ние сме 80 човека, разпределяме се по 1,5 или пък на глава на човек колко живеят и прочее, и се разпределяме квоти. Нали, имаме 100 е максимума за тая година, разпределяме ги помежду. Това не е, аз нямам право да замръся, а имам право, един вид, той е външен ефект от това, което правя аз, изпускането на определени газове, да го направя, въздействайки върху глобалната публична атмосфера, която е причината ние да все още да съществуваме на тази земя. Но аз не замърсявам. За мен е, нали, това, тази думичка замърсяване, която включва и някакво чувство за вина, нали, със сигурност, защото замърсяването е нарушение. Замърсяването е престъпване на някакво правило, граница, която ни е... И е гадно. Да. Това замърсяване е друго. Нали, аз ако някой, примерно, си надуе мотоциклета, нали, докато чакам на някакво кръстовище и не мога да се чуя думата, това е замърсяване, звуково замърсяване. Нали, в смисъл, бих казал, че това е нещо, което бих казал, че е по-близо до замърсяване с отпадъци. Но отделянето на въглероден двуокис ми изглежда много, много проблематично като форма на замърсяване. Аз, често казвам, не съм съвсем съгласна, добре, защото за мен това, което ти влагаш в замърсяване, е реално твоето възприятие за това. Ти какво влагаш в думата мръсно и замърсяване? За теб мръсно е нещо черно, пушек, сажди, нали? Нещо такова. Докато, нали, то точно за това е натоварена, за това е избрана тази дума, нали, палут, замърсявам, точно за да се натовари точно с този вид негативизъм на това, че ти правиш нещо, което... Тоест, не ти като, дори не ти като човек, нали, говорим, да кажем, индустрията прави нещо, което до много голяма степен влияе негативно на атмосферата и съответно по някакъв начин на всички нас. Нали, за мен това е свързано с... Като осъждане. Да, по някакъв начин това е свързано с това какво влагаш в думата. Аз мога пак да дам примера с газ. Защо индустрията много харесва това да се казва природен газ? Нали, защото е нещо чисто, идва от природата. Защо активистите, включително и аз, нали, употребяват думата изкопаем газ, за да могат да извадят тази конотация на това е нещо чисто. До голяма степен думите се натоварват със смисъла, който ти искаш да носят в такъв тип, за мен в такъв тип ситуация. И според мен това е и до много голяма степен причината по този начин да мислим замърсителя плаща, нали, да се идентифицираме с замърсители. И да, до някаква степен то трябва да води до някаква вина и до някакво чувство на вина, защото иначе ти можеш... Виновни. Еми... Нали, глобална вина, тук освен, нали, глобалното политическо, глобалния север и глобалния публичен кръг атмосферата, нали, което имаме и глобална вина. Значи трябва да събудим и да знаем, че сме виновни. Това малко даже отстава и религиозно. Малко религиозно, щях да кажа, ясно. Да. Но само секунда, смисъл, искам само на нещо да сложа едно флагче. Каза, нали, пием pollution, нали, което е нещото, нали, което се използва също, нали, когато говорим за замърсяване. Но нали, тази терминология отново не е свързана изконно с въглероден диоксид, а е свързана с по-скоро, нали, химикали в, нали, води, нали, смисъл, някакви конкретни тежки елементи, неща и така нататък. Тоест, много конкретно нещо, което наистина вреди, нещо, което оказва пряка вреда върху биосфера и така нататък, директно върху нея, нали, биото на хранителни вериги, на посеви и така нататък, което наистина по начина, по който ние говорим за въглеродния двуокис, не е баш по този начин. И изглежда, че това нещо, ти мисля, че по това натам отиде, ние го използваме с цел политика. Нали? Ние сме го натоварили с тази отговорност, с идеята да сме по-ефективни в нашия наратив, който искаме да защитим. Ние ползваме тия силни думи, нали, както прямо излиза
Коцето, нали, вчера да говори по случая изборите, нали, там пак машини, неща и така нататък, и каза, нали, сега в момента се случва преврат. Не се случва нарушение, случва се преврат. Нали, по същия начин. Нали, не се случва изпускане на какво си, случва се, нали, замърсяване. Случва се, нали, такъв тип нещо. Тоест, използваме тази силната думичка, защото тя провокира повече емоция. Не само обаче. Защото за мен всъщност разковничето е в началото на изречението. Ти казваш, примерно, токсични материали и така нататък, неща, които директно влияят. Само че по същия начин въглеродният диоксид и тези емисии също директно влияят. В смисъл, това е, пак има някакво директно влияние, което ние просто не изпитваме толкова до този момент, но може би сте виждали всъщност тези сценариите, които са свързани с какво става, когато градус. Преминем, да, градусите и всъщност 1,5-2, окей, и какво се случва, когато минем над това. Нали, тук говорим за емисии, които директно влияят на това ние да сме доста по-близо до тия сценариите с 3-4%, които са доста, нали, водят до примерно това половината Испания да не може да се живее в нея. Тоест това са едни доста директни последици, просто някакси ние според мен все още не сме ги остойностили по този начин в главата си като цяло, като човечество. Ние не сме възприели, че това е същото като да изхвърлиш токсичен отпадък или какъвто и да е отпадък. Тоест то пак говорим за много, много негативен ефект. Вижте, спомена думичката емисии обаче. Виждаш ли? Това не са изхвърляния, нали, а са и емисии. Това е излъчване, отделяне. Защото в природата понятието за отпадък, между другото, е много специфично понятие. В природата няма отпадъци. Нали? Много хора твърдят подобно нещо. Само в нашата цивилизация има отпадъци. И то е неща, от които се освобождаваме. Освобождаването, някаква форма на освобождаване, предхожда тяхното създаване. И такава е дефиницията на отпадъци в българско законодателство и по европейско законодателство. Така че ние се освобождаваме. Емисията е една, как да кажа, освобождаването не е нещо лошо. Аз като се освобождавам в едно пространство в моята къща, се чувствам добре. Браво, така че освобождавам се. Браво. Трябва да се освобождавайте се, не е лошо. Обаче има един момент, в който това освобождаване наистина става замърсяване. И аз някакси искам да направим разлика между тези две понятия. Тоест, нали, не случайно никой не е забранил на хората да освобождават въглероден диоксид. Нали? И на никой, който се занимава с бизнес, не може да му бъде забранено. Нали? По-скоро трябва да се видят наистина границите, след които аз съм съгласен, че дори за политически, чисто политически цели, залога е много голям, бихме могли да натоварим с някакво чувство за вина това понятие и да го превърнем от освобождаване в замърсяване. Обаче трябва да знаем кога. Да не го правим непрекъснато, да не го, нали, всеки ден преврат, да е показваш ти. Ами, нали, все пак да има някаква граница и да говорим за тая граница. И това прави всъщност до някъде Европейския съюз, според мен, нали, като мисли какви са тези квоти, които трябва да сложим, нали, на годишна база, и да знаем, че до тях това не е замърсяване. Нали, до там това се е съществуването на нашата цивилизация. Ние ще го разпределим по някакъв начин справедливо, ако трябва да се платим на някой, нали, но не замърсителя плаща. Просто логиката е малко по-различна. Ние боравим с един ресурс. И този ресурс е какви свободни квоти има в атмосферата, които можем да ги запълним с въглероден двуокис, малко по-икономически, малко по-рационално, не толкова емоционално. Без да увредим, нали, така да се каже, нашата обща среда. Нали, атмосферата като глобалното, публично. И от тази гледна точка, нали, тогава имаме бизнес, имаме спокойствие. Среда, в която знаем, че да, имаме някакво оправдание, ще каже някой, нали, че тая граница. Да. Първи, когато скаш, ма уби 10 човек. Нали, 12-ти човек вече не го убива, защото стане сложно. Нали, някой може да каже, че разликата не е количествена, а качествена. И все пак, нали, не можем да правим бизнес и в един момент хората просто не могат да издържат, ако те трябва през цялото време, докато дишат, да чувстват вина. Тоест трябва да има някакво освободено освобождаване от морални съждения, за да може в един момент, когато се натовари вече много по-интензивно, нали, това освобождаване с някакви етически съображения, то наистина се пърне замърсяване. И аз мисля, че тая граница много лесно се прескача и не винаги се прави. За това питах, иначе съм съгласен, че в един момент това може да бъде третирано като замърсяване, но, нали, има едно освобождаване, което като че ли все пак е под някакъв прак, нали, на морална значимост, бих казал. Всъщност, понеже ти спомена Европейския съюз, идеята на тези на въглеродните квоти и на това по някакъв начин пазара да регулира цялата тая схема за търговия с емисии, то така се казва схема за търговия с емисии, е когато ти стане твърде скъпо, да започнеш да мислиш за другите варианти. Идеята не е, нали, че до някакъв момент е морално да замърсяваш, пак после не е. Идеята е, че ти се отпуска някакъв, ако ще е аванс,
нали, така, окей, ти в момента замърсяваш. Ти 50 години си замърсявал, има хора, които зависят от това, което ти правиш, нали, които, чиято електричество, ток, нали, така да е ток, то, топлина енергия зависят от това. И ти не можеш да го спреш това веднага, ама тръгни вече в посоката, която е свързана с по някакъв начин декарбонизация, с някаква по-чиста зелена енергия. Идеята е, сега ти даваме едни 5-10 години, да, в които ти да започнеш да работиш. Градис. Да, към тази посока. Да и се после... поправиш. Да. Това е точно като някакъв престъпник. Ти сега се замърсява 5 години, Латко е те дръпна ушите, ама айде, ще проста, имаш 5 години да се оправиш. Иначе... Според мен е още по-зле. Смисъл, имаш 5 години преди да фалираш. Мисля, да, за серия то индустрия е точно това нещо. Ти, защото някакво, ти произвеждаш бетон. Нали, след 5 години, нали, лека по лека ще ти става толкова скъпо, че нали, никой няма ти купи бетон, а всички си внасят свакания бетон от Китай. Нали, съответно, след 5 години му мисли. Само, че технологията вече съществува, която да... Нали, смисъл, това не е някакво утопично бъдеще, в което след 10 години ще намерим технологията, в която ще можеш да, ако имаш, да, примерно, е предприятие за бетон, ще можеш да го декарбонизираш и да го направиш чисто. Това може да се направи, ако започнеш ти по някакъв начин да инвестираш сега, може да се направи. Точно за това схемата е за търговия с емисии. Да. Тоест, примерно, ако ти и аз... Да, това е много по-различно. Ти и аз имаме предприятие за бетон, обаче ти продължаваш да използваш някаква мръсна енергия, да кажем. Пък аз започвам да декарбонизирам лека по лека. Има начин, има зелен водород, който е за трудната за декарбонизация индустрия. Примерно за някакви по-неенергоемки процеси имам фотоволтейци и така нататък. Обаче аз, примерно, съм си купила тези квоти. И аз имам налични, айде да кажем 27, да го улесним. Обаче аз съм тръгнала вече в посока, в която на мен като цяло производството ми е доста по-чисто и на мен вече не ми трябва тия квоти. Обаче ти не си тръгнал на тази посока и си казвам, ми не, аз не усещам вина и няма да усещам тази вина и всъщност ще продължа да мърся. И ти тук вече започваш да купуваш, примерно защото държавата, ти не можеш да купиш повече квоти от държавата. Защото тя се е схабила. Квотите, наличните квоти. Ти можеш да ги купиш от мен. И примерно така аз имам стимул да печеля пари от теб. Чрез тази декарбонизация. Тоест, то затова е по някакъв начин пазарен механизъм. Не е само свързано с Европейския съюз, раздава 5 кг квоти. Нали? То си е по някакъв начин някакъв стимул. И всъщност тези пари, които аз печеля от теб, аз мога да си ги вложа за това да... си някаква инвестиция обратно в бизнеса. Да, това не е убийство на стари технологии, а по-скоро подкрепа на нови. Да, и всъщност това е ключовото, е, че всъщност тези парите, които идват от тези въглеродни квоти, те отиват, една част отива директно в държавата членка. Примерно България също има приходи от въглеродни квоти. Нищо, че миналия месец много така се говореше, имаше едно такова популистко говорене, че България не била видяла нито евро от тия квоти. Това не е вярно. Нали, откровена дезинформация. Има статистика, може много лесно да се намери онлайн. Та част отиват директно за държавите членки, примерно за някакви фондове, които свързани с енергийна ефективност и подпомагат това реално да се намали потреблението на енергия. Има една част от средства, които отиват в фонд иновации на Европейския съюз. Те пак отиват за такива декарбонизационни решения и технологии. И една част отиват в модернизационния фонд, от които, между другото, България е един от най-големите бенефициенти, което е свързано с развитие на електропреносна мрежа, примерно, изобщо, нали, развиване на енергетиката, стимулиране на енергетиката. България може да се възползва от тези фондове. Както казах, на модернизационния фонд е един от най-големите бенефициенти и всъщност сега, доколкото знам, плановете са да се вложат пари в електроразпределителната мрежа, за да може да се подкрепи внедряването на например на ВЕИ. Тук, между другото, имам доста въпроси.
Ти стоя, не искаш нещо да се прочетеш ли първо? Да, не искам да направя това, тая разлика, защото ние навлязохме в конкретиката, но всъщност наистина има два различни подхода. Аз не случайно непрекъснато атакувам замърсяването и подкрепям пазара в някаква степен, макар че знаеш, че не съм фен на пазара. Най-после стоим. Не. Ще дойдеш ти в пазара. Правя го, за да направим тая разлика, защото има два голяма разделения. Два големи подхода имаме. И аз съм си го записал, защото иначе ще го обяснявам дълго и на широко за така наречените външни ефекти. Нали? Това е външен ефект, не е замърсяване. Аз още наслаждавам на дългата ръка на пазара, че е стигнал и те потопава по рамото, но да, продължаваме, не се притеснявай. Да, захапахме. Така че външните ефекти, каквото нали, някой може да го нареши замърсяване, ето едно определение в какво състои този външен ефект. Тоест, аз нали, печеля като производител от факта, че никой не ми пречи да изхвърлям един въглероден двуокси или пък да сека дърва от някъде и това да води до унищожаване някакви екосистеми, които обаче не ми дреме, защото не плащам за това. И външните ефекти трябва да бъдат остойностени, вкарани в пазара, защото очевидно той е най-голямата сила. И сега как да се направи това нещо? Може и да бъдат изкарани от пазара. Това са двата начина. През вина да бъдат изкарани и да има забрана, или да бъдат вкарани в пазара през алчност и да бъдат направени като нали, нещо за да попечеля малко, печалба. Тоест, както винаги, моркова и тоягата. Това са двата начина, по които може да работим с външните ефект. Но какви са те? Външният ефект състои в това, че при всяка човешка дейност се консумират ресурси, които не са собственост на двете страни, които са преки участници в дейността, създател, производител, продавач и ползваш консуматор, продавач. Като тези ресурси могат да са отрицателни, каквито са примерно колко количество въглероден двуокис могат да изхвърля в околната среда. Външните ефекти се отнасят преди всичко до ресурси, които са обща собственост. Два са основните подхода за справяне с тези отрицателни ефекти, които настъпват за природата в резултат от осъществяването на упрени икономически процеси. Първият подход е така наречено то пиговианско решение на името на икономиста Артър Пиго, при което за вредните ефекти се налагат преки забрани или данъци. Например, забрана за използване на опрени пестициди, а полезните ефекти се стимулират със създаването на субсидии, например, субсидиране на биоземеделие. Нали, ето ви типичен пример, в който нали, те, които са виновни, са лоши, има забрана, това формулира, генерира вина и така нататък. Те, които слушкат и папкат, нали, защото слушкат, зато и папкат. Нали, има субсидии за тях. Ето това е нещо, което глобалния юг, според мен, е много се дразни на това. Нали, защото това точно излиза един човек с моркова и тоягата и казва, тук си виновен, тук добре, папкай. А вторият подход, който е, затова някак си искам да го извадя, защото Европейския съюз е по-хитър от това и е избрал така нареченото колусианско решение. Нали, на името на Роналд Колс, при което държавата трябва да формулира кой ресурс се използва за дейността, включително какви са загубите при нейното изпълнение или неизпълнение и да остави заинтересованите страни да спорят върху правата на собственост върху ресурс, включително негативните ефекти. Нали, пример за колусианско решение е търговията с въглеродни емисии, типичен пример. Тоест, какво се случва? Оказва се, че има някакъв ресурс. В случай колко количество въглероден двуокс може да изкараме в атмосферата, преди да се изправим пред колапс на цивилизацията. Нали, или поне на това, което познаваме. И той го има. Спорно. Това е, аз не съм климатичен негационист или пък някакви глупости да си мисля в главата, че това са приказки. Нали, напротив, това е ясно. Сега въпросът е какво правим от тук? Всички сме виновни. Нали? Елате тук на суфрата от сметки, които тук даваме субсидии, защото и вие сте виновни. И ние обаче това създава не само патернализъм, това създава нов колониализъм, пак казвам. Много силна власт. Кой определя, кои сме виновни? Така че за мен Пигу има един такъв проблем с властта, която е опасна. Пазара в този случай е малко по-децентрализирано решение и казва, да видим сега колко остава до 1 градус, което е направил Европейския съюз. Това са или колко се наброи квоти. Ние можем да ги спрелим в следващите години по този начин, да ги вкараме в пазара, айде сега състезавайте се за този ресурс, защото те са част от играта на вашия пазар. Тоест това е едно разширяване на пазара. Бих казал едно усилване на пазара в положителни, разхубавяване на пазара. То е грозен пазар, извинявай. Нали, смисъл, факта, че на пазара се по някакъв начин има ограничения и се търгува с някакви квоти, които проявяват чувствителност към жизнеспособността на планетата ни като носител на някаква цивилизация, показва, че този пазар е постоянно малко по-чувствителен. Той пак си играе на своята игра. Нали, със сигурност не е някакъв положителен герой пазара, нали, в случая, но той е ефективен и е използван. Нали, за да се постигне един много по, как да кажа, добър начин да адресираме тези външни ефекти. И няма нужда, нали, няма нужда се оказва да работим с заплахи и с вини. Нали, това искам да кажа, че просто е много важно да разграничим този принцип замръстителя плаща, който е нали, пигу, нали, макар и прикрит малко, нали, с това изместване на вината
презалъчността в търговията с пазарни квоти. Нали, там изведнъж вече ние не сме виновни. Аз имам и квоти, ще ги продам на те, па ти като си тъп, нали, плащай на нея, който иска. Нали, смисъл, ти не си виновен, ти си тъп вече. Което е различно. И наистина е някакси по-доброто решение. Аз честно казвам, смятам, че ще обиди много повече хора, отколкото ако непрекъснато ги бомбардирам с заплахата, че той е виновен и сега трябва да се оправи. Аз по това нещо коментирам, но нека първо тя да се включи, защото няма да я оставим днеска. Аз спирам повече, няма да говоря така. Да. Не, аз пък имам въпрос към теб. И моят въпрос е всъщност ти къде виждаш разграничението между замърсителя плаща и схемата за търговия с емисии. Защо питам? Защото схемата за търговията с емисии е създадена, за да може да се приложи новия за този момент, 2005 година, принцип на Европейския съюз замърсителя плаща. Тоест, те по някакъв начин тук са изравнени. Това е неперязаната пъп на връв между пигу и колс. Разбираш ли, това е един преход, който е осъществен, без да се разбере, че думичките имат значение. Нали, тръгнали сме да наказваме с тоягата, и в един момент сме разбрали, че това няма да го бъде. Дай да пуснем пазара тук да свърши работа, обаче нали замърсителя плаща. Абе, чакай. В смисъл, това е различна философия според мен, така си мисля. Така че разликата е думичките, но думичките върват с някаква концепция, която ние някак се пропускаме. А дали би могла разликата също така да е по някакъв начин контекстуална? Тоест, примерно, ако се върнем пак към глобалния север. Да. И всъщност дядо Коледа. А ние кое сме, бе? Глобалния нищо? Зададоха ми този въпрос в Гватемала. Аз казах, аз съм в България и те казаха, ама вие от тези богатите ли сте? Викам... Ние сме друг тип бели хора, да. Да, ние сме друго тук. Така, глобалния север, какво тръгна да казваш? Да кажем, нали, общото понятие глобалния север или така да кажем по-богатите държави в света, нали, в глобалния север, нали, те могат да си позволят помежду си реално да имат тази индустрия, която има приходи, плаща, нали, тези данци и така нататък. Всъщност, за това става въпрос, докато на юг, всъщност, или в по-бедните държави, които усещат на гърба си климатичните промени, те на практика нямат този равен ресурс, старт, да, нали, няма, в който да участват активно в този пазар. Нали, всъщност те по някакъв начин затова трябва да бенефитнат. Да се възползват от по някакъв начин да им подкрепим. Се помогне. И да, нали, аз съм до някаква степен съгласна, че това може да звучи много такова тип неоколониализъм. Нали, сега ние ще даваме тук White Savior Complex. Нали, сътворихме един куп глупости, сега дай да помогнем и да дадем малко пари. Ама абсолютно така, обаче каква е алтернативата? Да, така тук, това е въпросът. Ма трябва да го признаем. Така. Да, просто казваме, да, ние страшно много време се облагодетелствахме от едни ресурси, страшно много време експлоатирахме някакви други държави, страшно много време не ни дремеше особено много какво правим, защото, нали, да, такова е било времето по някакъв начин, нали, когато започваме да копаем въглища, всъщност това е новата технология. Това е най-новия писък на, нали, на технологичното развитие за времето си. Само, че ние вече живеем в някакво друго време. И почваме да осъзнаваме, че нещата трябва да се променят. Тоест, тук е момента, в който и аз не бих задължително казала, ние имаме вина. По-скоро, нали, ние имаме някакво, някакво задължение. Нали. Така сме правили до този момент. Бе, даже не мисля, че е това. Ние в момента имаме залог в цялото нещо и просто ще сме тежко преебани, ако не предприемем някакво действие. Точно. И това действие минава през това нещо, че трябва да ангажираме останалите, защото ние сме в една лодка с тях. Така че даже не е нито едното, нито другото, а по-скоро в крайна сметка ние защитаваме нашите интереси, като накараме другите да са на нашия, на нашия брак. Между другото, само един коментар, Стоян, защото отдавна си го държа. Къде го държи? Но, но ми хареса, че, нали, го положение там, че капитализма е там. Не е положителният герой, обаче много продуктивен, което за мен значи не е, не е ефективен, да, окей. Което не значи, че при тебе положителните герои са неефективни, което е много интересно. Едно от нещата, което на мен ми е интересно покрай тази тема, само казвам. Да, само между само. И помисли, помисли върху майка, това. Да. Помисли си върху това насаме вкъщи. Но едно от нещата, което на мен ми е любопитно покрай тия схеми, и то може би е някакъв разговор. А именно, това ми изглежда като потенциала за най-сивата сива икономика, която може да си представиш. Значи ние в който момент създаваме някаква форма на дали ще квоти, кредити или както и да ги наречем, нещо с което може да се търгува и то да има стойност, нали, изведнъж изкача въпроса,
е хубаво да е, ама ще отида на място, където ги няма и ще го внеса тук, без вие да знаете. И то това не е, смисъл, това го виждаме като в различни проценти, в различни индустрии в продължение на десетки години, откакто има някаква форма на регулация, която контролира някакви биото, мита и такси и така нататък. Сега в момента го виждаме с преноса примерно на изкопаем газ. Виждаме го съответно с продажба на услуги от Запада към Русия, което минава през различни трети страни. Близкия изток е практически една чудесна пералня за такъв тип продукти и съответно неща. Тоест, какво, да, какво ни кара да си мислим, че този пример, който положихме малко по-рано, че ето, нали, имаме там две фабрики, нали, ти съответно си много зелената фабрика, аз съм някакъв страшен гъс и съответно въобще не ме интересува. Кафял гъс. И съответно, примерно, да, ме там някакви други цветове. И по някое време казвам, окей, няма, няма да е фабриката в България, ще е в Сърбия. И съответно, нали, каквото производство в последствие правя, нали, ходи, докажи, ходи, намери начин, по който, нали, да, да установиш, че това е нещо вследствие на точно тия зелени там практики и прочее, и съответно там е дошло. Или, окей, няма да бъде внесено в Европейския съюз, ще бъде в Индия, ще бъде в Китай. Още по-лоши. Самите държави, които са Индия и Китай, те ако не са хармонизирали това изискване на Европейския съюз при тях, практически те имат скандално преимущество в момента, в който има някаква стойност, която, нали, просто при тях не съществува. Те не са го припознали това като нещо, което изобщо трябва да им пука. Те знаят, че това е важно за тях на някакво ниво, обаче не са го направили. Тоест, нали, на серия нива съществуват някакви интересни пречки, които аз не съм сигурен как се адресират, между другото, посредством това нещо. Било то и от Обединените нации. Значи, това всъщност някой вече се е сетил за това, че може да се случи. И то се е случвало. Между другото, интересното, понеже ти даде за пример Сърбия, по-голямата част от западните Балкани, мисля, че почти изцяло, или съвсем изцяло, са включени в ETS схемата. И всъщност те по някакъв начин имат, на тях има доста изгодно за търговия с схемата, да, въглеродни емисии. Схемата, да, за търговия с въглеродни емисии. Точно така. Да. Но те всъщност вече са включени в този пазар. И на тях всъщност им е по-удобно да са включени в него, защото те по някакъв начин се облагодетелстват от средствата, които са набрани посредством тази схема. Тоест те получават също някаква финансова подкрепа от Европейския съюз. Получават част от приходите. Сега, ако изберат примерно да не са като част от този пазар, има един друг механизъм, който се финализира. Той работи до някаква степен, но сега се финализира и се очаква да влезе в сила, не си спомням коя година. Казва се CBAM или Carbon Border Adjustment Tax механизъм. И идеята е всъщност по този начин, както ти казах, то на практика е едно мито. Всъщност ти, когато внасяш, нали, някакви емисии, всъщност ти по някакъв начин трябва да остойностиш. Ти си една мръсна фирма, да речем, в Китай, искаш да си внесеш стоката в Европа. Само че ти тогава трябва да спазваш европейските, т.е. трябва да се види по европейските стандарти, ти замърсяваш еди колко си, значи попадаш в еди каква си категория и ти по някакъв начин си обложен. Да, но... На границата, едно... преди да влезеш на пазара. Да, това е идеята. Това ще оскъпи също така стоките. Нали, това е също по някакъв начин, то може, нали, или ще доведе до това се из... Да. Зелен протекционизъм. Да. Да, но това е всъщност, това е на Европейския съюз решението за, за това. Това решава обаче втората част от това, което аз попитах. Нали, примерно, ако имаш, нали, държава, която е на държавно ниво, нали, примерно да приема, че държавата не е Русия, защото там на държавно ниво даже може да е малко по-къдрово. Нали, съответно, нали, играят по правилата. Но спецификата на сивия пазар, нали, обикновено е, че той дори на сериозно индустриално ниво не играе по правилата. Нали, смисъл, зависи в коя държава е, зависи каква е регулация, дали се спазва, дали има достатъчно регулатори, които да могат да упражнят контрол върху съответното производство и така нататък. Тоест, изглежда ми, че това, което казваме, е, че ако всички играят по правилата, нещата ще са супер. Но ние в момента не изглежда, че живеем в този свят. И съответно, колкото е по-голяма наградата, съответно, инсентива, тая чудесна българска дума, нали, се, да си в сивото е много по-голям.
И оттам нататък вече разчитаме за какво? Институциите си свършат работата в някоя трета държава, Азербайджан и прочее. Дали? Ама ти казваш трета държава, Азербайджан и прочее, ние имаме вече пример от България. В смисъл, ние вече това сме го хакнали. Ние сме Азербайджан. Разбрали сме го как да изложим и вече го правим. В смисъл, ние имаме пример с централите, които са на така наречените централи на ковачки. Но реално става въпрос за една схема, в която не се декларират реалното количество емисии от тези въглишни централи и по този начин се плащат по-ниски квоти. Обаче проблема е, че институцията, която е отговорна за да следи това, не го е проследила. Затова трябва да има някакъв много добър механизъм за мониторинг на това нещо, което тук ти си прав, зависи от държавата да го приложи. Ние за сега не се справяме. Но тук за да... Обаче аз за това решение по-гадно. Нямам. За да го направим по-гадно. Нали, това е в момента. Сега, нали, освен ако не ви тресе, нали, някакъв бесен оптимизъм, следващите години няма да става по-добра. В смисъл на глобално ниво. Нали? Съответно, най-вероятно ще виждаме повече ефекти от климатични промени. Потенциално, нали, тези кредити, лимити и прочее, нали, отпуснати от... дали там от Европейския съюз и прочее, те ще се вдигат като стойност. Просто защото ще се получава някаква инфлация на това нещо. Е много по-скъпо да го произвеждаш това нещо. И съответно ще става все по-интересно и все по-интересно, дори и за държави, които не са с нашето качество на отговорности на институции, да искат да заобикалят неща. Нали, тук е възможно в такъв случай, чисто на национално ниво, да имаш тайна политика, която е в рамките на Европейския съюз, където съответно да се подкрепят индустрии, като се подценява, нали, системно, нали, тяхното влияние върху... Контрабанда. Да, не, така че си конкурентно способен. Не, субсидии. Субсидии, да. То при нас се случва, май. Как Марица Исток 2 продължава да работи, въпреки че толкова години е на загуба? Нали, става въпрос за абсолютно същото нещо, защото по някакъв начин е изкуствено поддържан живота и в енергийната система. Става въпрос за... Да, също. Аз нямам решение. Затова, за съжаление, това са нещата, против които аз работя. Но ако можех да... Да, да. Биеш се с лошите. Еми, опитвам се. Еми, не. Такава природа имаме. Нали? Реално, пазара обслужва личността. И от тази гледна точка много няма ефективно как. Го прави. Да, и затова е ефективен и в пренасенето си в политиката, където е доста така злокачествено образование. Реално, защото води до спиране на такива политики. Европейския съюз може да има огромно желание, нали, да въведе принципа не толкова замръстителя за плаща, колкото ограничи и раздели. Нали, това е един принцип, който точно създаваш лимит, след това разпределяш квоти. Колкото и да му е интересно и важно и смислено и колкото и да са убедени всички тези политици, в крайна сметка идва пазара, нали? Там където не му е място и става това, което ти казваш, но това е пазара, твой е любимец, нали, реално го прави това. Така че, нали, той е ефективен, но е ефективен точно без никакви граници. Той, за него няма проблем, нали? За милиони няма закони. Макар че, нали, това, което прави държавата, реално не е баш пазар, защото, нали, това е един непазарен участник. Нали, на практика той, ако остане на пазара така, както го е структурирало Европейския съюз, да речем, той няма шанс на него. Обаче държавата някакъв особен такъв субект, нали, го поддържа жив, нали, буквално в, нали, жива кома, но все пак това със сигурност не е пазарно, де? Но, нали, е някаква форма на въздействие на парите върху политиката. А парите са, как да кажа, кръвносната система на пазара, не, в крайна сметка. Те, че има някакво кръвоизтичане към държавата на пазара. Така че. А къде има страшно много пари и политиката е много навързана там, това е енергетиката. Така че. Да. Еми, освен сега да замълчиме за 5 секунди, да, нали, и да кажем добре, това е енергетиката. За енергетиката, да. Добре, еми, Вени, тъй като все пак успехме да ти дадем думата за около 5 минути в рамките на нашия разговор. Ние имаме такова чувство за вина, защото не го наслоиха. Абсолютно. Ние сме такива подкаст колонизатори сме в някакъв смисъл. Че не даваме дума да говорят на нашите гости. Да, да, имаме да. Такова чувство за вина вече. От един друг подкаст, една друга серия, нали, да. Не ми се спи вече корема, не знам. Да.
Така че да, има, затова се извиняваме всяка продължение вече на няколко такива подкасти си поредни на човек, на който се извиняваме, че не сме дали достатъчно думата, защото нали, какво беше? Цензуриращия плаща. Цензуриращия плаща. Даже и нашите деца най-вероятно ще се извиняват на нас, обаче да. Нали, те няма мога да слежат по същия начин. Да, това беше много, това е интересно, в Мисо без вина. Бяха направили такъв филм, наистина. Мисо ли каза? Мисо. Без вина. Месо, месо. Ага. Месо. Нали, че бяха създали един филм, бяха коментирали, имахме такъв епизод, да. Как всъщност бъдещето поколение обяснява, нали, те никога не са виждали месо, никога не са яли месо. И в общи линии имаше един такъв научно популярен два лене филм през три поколения на бъдеще, как нали, говорят за как родителите им са яли салам, нали, яли са телешко. Нали, това е... Пати изорите. Да, в смисъл, с уникално. Наистина филмът е на много газ. Добър. И всъщност това, което искам да кажа, че има го и тук. Нали, в смисъл, това е междупоколенческа отговорност, която е свързана. Защото ние климата, деца вика 20-30 години, ще си поживеем още сигурно по някакъв повод, ама внуците, какво ще правят. Така че целият залог даже не е наш между севера и юга, толкова в момента, защото се оправим с адаптация, според мен, до някъде ще се справим. Богатите ще се оправят. Нали, затова нали, Тръмп каза, нашата земя не е като вашата. Нашата жена се оправи. Вашата земя, тяхна, ваша си, оправят се. Но има един проблем с междупоколенческите отношения. Нали, тази интергенерационна отговорност нали, към това, което идва. Нали, в крайна сметка децата ни. Ако трябва емоция да вкараме. Но и тук има един елемент, което чистото, може би последното да кажа, защо имам така много внимавам много с това. Ето, ти няколко пъти каза, един мръсен производител, направо мръсник, защо не? Нали, или един чист производител, чист човек. Нали. Кои са чистите? Кой има един... Чистотата е играла в Европа много важна роля. Нали, и е прочистила, да, ето това, ама да, ама е било чисто. Чистата, айде не казвам нация, риска и прочие, да не говоря, но прочистването, нали, те замърсяват арийския геном. Нали, смисъл, виждате докъде води нали, лексиката мърся чистя. Мен това ме притеснява много и това е наистина голям проблем на зеления активизъм, който е изключително добронамерен. Аз нали, бих го подкрепил на 100%. Нали, наистина. Но думичката чисто и чистя нали, влезе ли, това отива към фашизъм. Нали, той трябва да внимава. Нали, всеки, който тази думичка е опасна, нали, и тя е показала какво може да създаде, ако тръгнем да прочистваме нещо. И за това нали, ние могат да прочистим Африка, да речем, от нещо, което ни харесва. Нали, изобщо чистенето означава някакво свеждане на власт върху определен фокус, което нали, наистина може да доведе до много пагубни последици. И за това реално, иначе аз съм окей, нали, аз живея на чистото, горе, сега се призная, но въпросът е, че чистотата има в себе си потенциал на атомна бомба. И затова тая думичка нека да използваме, но да внимаваме и да имаме мислене за този прак, от който освобождението става замърсяване и да го проблематизираме, а не да смятаме, че всяко изхождане в кавички на въглероден двуокис в атмосферата е замърсяване, което влече директно до някакво чувство за вина и ти си виновен, защото представете си, нали, моето дете, ако ми каже, както нали, имаше и такива случаи, откранахте ми детството, нали, ако моето дете ми каже, ти си виновен сега в момента, че аз съм болно от ели какво си. Това наистина може да действа много мобилизиращо, но може да действа и много парализиращо. И може да действа много фашистко. Нали, смисъл, това е много опасно и аз смятам, че ако ние се справим с нали, чистотата и нейния негативен потенциал в зеленото говорене, екологични движения ще имат много по-голям успех. Според мен. Нали, това оказвам изцяло добронамерено, за да помогна някакси върху ефективността на зелената кауза. Чистотата може да попречи и може да доведе до форми на злоупотреба с нея, които да залитнат заедно с всички нали, хора в кораба към някакви черни, сенчести, такива тъмно-зелени, нали, как вече всички сме, светло-зелени и тъмно-зелени, към тъмно-зелени практики, които много ми се иска да избегнем това, да не влезем в такива, защото сигурен съм, че тази стена, за която казахме между глобалния север и юг, там ще има конфликти, нали, то има вече конфликти, разбира се, които са климатично генерирани, но ще има чисти и мръсни много. Кои са мръсните, кои са чистите? Може ние да сме мръсните, Европа да съм, глобалния север да е мръсния. Нали, докато те са чисти в Африка, кога са произвеждани? Нали, той може да се обърне тая риторика срещу нас. Стоян, и трябва да прочисти земята от европейците. В момента, в който казах, дай да дадем малко дума на Вени, ти говори 10 минути. Реших, че не трябва. Как? Ето сега,
Как се случи това нещо? Аз се тръгвам, вие завършете подкаста без мен. Да, сериозно ти казвам, за не говоря. Имам чувство, че той ще се напикае между другото. Това, добре, това просто ще е... се обърна. Давай, давай. Нема да, като един такъв послеслов на нашия епизод, нали, с какво искаш да останем от днескашната тема като основни точки? Мисля, какво за теб е най-важното в днескашната ни тема? Аз искам това, което искам да кажа е, че всъщност относно екоорганизациите, изобщо екоактивистските организации, защото говоря за тях, има, нали, така наречения, там забравих как се казва, този спектър на в който, да речем, зелените организации, примерно, или те трябва да бутат към по-крайното, нали, и това да говорят, нали, по някакъв начин да бутат изобщо целият наратив, нали, целият дискурс да е по-краен. Mm-hmm. По някакъв начин, за да може реалността да се измести по-към средата. Защото ако говорим, че тук е реалността, а тук е някаква идеална ситуация, нали, според нашите разбирания. Не, не. Става въпрос, че... по-висока цена. Не, не. Става въпрос, че... не, говоря чисто за риториката, да, нали, която се използва. Или ако ще и исканията, например, ну, някакви такива по-зелени активистки организации. Нали, дори ако ще Greenpeace, доколкото знам, много го използва това. Ние, нали, речта трябва да е по-крайна, за да можем ние всъщност от правната ни точка да се промени и да отиде по-към средата. Ето е политика, буквално. Смисъл, да. Те биват така, че... крайни, съответно, за да могат да конвертират на база на тази крайност. Крайните, и всъщност някой трябва едва ли не в обществото да изпълнява тая функция, за да може да увлече поне някакси да стигнем до средата, до някаква не толкова крайна функция, колкото до нещо, което по някакъв начин да е нали, по-близо до самите искания или дали до самия наратив на зелените организации. Понеже едно от нещата беше, нали, как работят като цяло от нашите организации по света някакви по-зелени активистки организации. Това е, нали, един от методите. Но за мен основното, което аз примерно ще си взема от този разговор, че не винаги трябва да използваме думата замърсявам, защото може да... Но, нали, че реално до някаква степен това е нещо, което е залегнало в политиката на Европейски съюз. И този принцип замърсителя плаща в момента присъства навсякъде във всички документи. Всеки един стратегически план трябва по някакъв начин да спазва този принцип. Нали, той така е формулиран. Аз не мисля, че мога да реша вашия спор за пазара и против така пазара. Аз... Ще има доста разговори. Да, да. Но всъщност това, което за мен е важното да отбележим като основна точка е, че като цяло механизми има, те са проблематични. Разбира се, няма нещо, което да е като перфектна идея или перфектен механизъм. Но в крайна сметка трябва поне да тръгнем от някъде, за да можем да постигнем нещо, защото иначе другия вариант е нищо да не правим. А това не мисля, че би помогнало особено много нито на нас, нито на бъдещите поколения и така нататък. Така че това е, което завършвам аз. Ими, Вени, благодаря ти много, че се присъедини към нас в тая неделя, в изборния ден. Да радикализираме Стоян Ставро на тема енергетика. Любимо, между другото, абсолютно любимо. Нали? То няма как да не спомене нещо за капитализъм и фашизъм в рамките на три изречения. Също любимата ми част е, когато той не си говори на микрофона. Това е наистина много приятна, много приятна част от целия подкаст. Надявам се и на вас ви хареса. Благодаря, че бяхте с нас и съответно, ако имате предложения за други теми, които са, може би, допирателни до темата за замърсителя плаща, като цяло за замърсяване и прочее, можете да ги споделите на нашата Facebook страница RatioBG, както и в Instagram на RatioBG. А пък, ако решите да ни подкрепите, така че ние да замърсяваме повече, можете да го направите на ratio.bg/support. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.